Според народния обичай, на 1 май сутринта във всеки дом се пали огън на двора с много дим. А после всички прескачат до 3 пъти огъня с лице към изгряващото слънце, за да се очистят от зли сили и да се предпазят от болести. Сутринта рано стопанките простират или закачат пред домовете си червени престилки, пояси, прежди, черги или пресукани червени конци. Те пазили къщата да не влезе в нея злото, болести и немотия. Чак тогава окичват децата и животните, изработени от напред мартеници от вълнени или помучни прежда. Като ги видяла баба Марта, щала да се размее и да пекне слънце. В традиционните български мартеници са вплетени парички, скилитки, сух чесън, маниста, железни халки, косми от конска опашка, черупки от охлюви и други. Зато и мартеницата се смята за амулет, който предпазва от зли сили. Бялата вълна в мартеницата предвещава дълъг живот, а червената – здраве и сила. Толкова необходима на всички в края на зимния сезон, когато жизнените сили и хранителни запаси са на изчерпване. Днес празнуваме баба Марта. Тя винаги идва при нас на 1 март. Това е нейният ден. От древни времена е било по нашите земи.